А, Общо взето днес ще е най-спокойният ден от седмица с най-малко новини. След това, като започне сряда, четвъртък, петък, ще бъдат много новините. В четвъртък имаме и лихвени проценти за Европейския съюз. Утре пък не е CPI за еврото. За долара са наистина много новините. Така че иска внимателно. А Ел са включил и той в тази сделка на злато. Как го виждате злато? Преди съм споделил екрана нагоре или надолу? До дневния Мълчание. гап аз. Моля? До Влезе сега дневния гап. в дневен гап влезе. Да. А Поне до реално, средата. реално вчера сутринта, помните ли какво ви казвах? Гледайте за Франкфурт, за Лондон, за вдигане на цената и акумулация. Как минаха с нощи тестовете? Цвети писа, че е имало стопове. Не, той Любо писа, не, нямаше стопове, без стопове, ама така му е излезнал, като го написа. Без Аз стопове. не съм ги правила с тях, аз се занимавах с детето, ама доколкото разбрах, са пускали една-две сделки, прибран профит и после брейк иван. Защото, виждате ли по кое време на деня, аз мислех, че сте седнали да правите упражнения, вие не просто търговали на живо. Те седнаха да правят упражнения и после в някакъв момент явно почнаха да търгуват. Не знам, аз играех с детето на Нинтендото и изобщо не Виждали ми ги... са екрана? Вижда се. А, Реално, вчера в 11 часа какво се случи? Имахме чейнч, смяна на доставката. Нямаме такова. Нямаме SMT, но все пак това ни е месечно ниво, а вижте това какво ни е. Това ни е дневно ниво. Длъжни сме да се съобразяваме на тия нива, какво може да се случи. И реално, аз къде се бях ухакал вчера след обед в продажбите? Чакайте, сега ще изтрия графиката. Аз се бях ухакал реално след тази свеж. След този черния кендъл, аз започнах да търся продажбите на по-малката графика. 4 нещо. След новините имах сделка. Защото очаквах, че тази ликвидност тук долу ще ходи да се събира. Очаквах го. Не бях прав. Цената се върна и ме изкара. На тези нива прибрах печалба. Тук започнах да я гледам цената. Не прибрах печалба. Цената се върна и ме изкара. И какво направи пазара? В 4,5 направи манипулацията и след това тази ликвидност, която очаквах, че ще бъде взета, тя беше взета. Но реално на мен това ми беше втората сделка за деня. Моя ден приключи. Искам да си го представите така, ще дойде един момент за тези от вас, които примерно сега почват да търгуват или търгуват по малките акаунти. Представете си го по този начин. Утре другия виж почва да пускате с по 50, с по 100, с по 150 долара. Моите сделки, примерно вчера са били, риска ми е бил равен на 180 долара на сделка. От това движение тук, което примерно бях фанал, макар че не ми излезна цялото движение, на 180 долара тук половината печалба, това са ми пари. Първата сделка, която имах за деня, вие видяхте сутринта каква хубава беше сделката. Пак в продажбите. Това са пари. Реално вие ако днеска направите 350 долара, 350-400 долара от пазара с две сделки, нужно ли е постоянно да бъдете прави? Нужно ли е винаги да бъдете прави? Не! В трейдинга най-важното за мен е човек да забрави егото. И след това аз, примерно, почвам и не са... Като примерно, като съм си взимал моето от пазара, мога да го разчертая, мога да го погледна да видя какво очаквам и какво не очаквам да се случи. Но това не означава, че аз трябва да бъда постоянно в екшена. Защо мен не ме интересува винаги да бъда прав? Мен ме интересува да изкарам пари. Като почна седмицата, да почна малко малко увеличам капитала. На края на седмицата да видя, примерно, аз, че съм на печалба. Защото ще дойде един момент да аз искам да изтегла нещо. И това е нещо много важно, което трябва да го научите. Това е житейски урок, който всеки от вас ще го научи с времето. В началото, като търгуват хората с по 10, по 15 долара, профитите са малки, не е нещо, което може да се издържа човек. Но най-важното тук идва силата на навика, да се научите да го правите това нещо. Да се научите да се спирате. Примерно, имаше една книга Монаха, който продава своето Ферари. И там се разправя за един адвокат, който наистина е много успешен, обаче зарязва всичко, продава всичко луксозно и отива да живее в манастир. И той какво почва да прави всяка сутрин? Той почва да гледа една роза, почва съзерцанието на розата. В началото му е било много трудно. Обаче ден по ден, след ден и даже в началото се е питал какъв е ефекта, защо го правиш. Обаче това нещо примерно започна да го успокоява, но всичко от ден след ден
наставяне. Това е с сделките. Колкото сте по-начинаеш, толкова по-малко сделки си слагате. Аз до ден днешен виждате, много рядко се изпускам да пускам повече сделки. Да, има дни, които примерно имам по 7-8 сделки. Последните 4 месеца искам да ви кажа, това не ми се е случвало да имам 7-8 сделки. 2 таван, 3 сделки с деня. Много пъти даже виждате, примерно в петък не съм търгувал. Защо петък последния ден на месеца? Вчера какво? Първия ден на новия месец. И реално къде е графиката? На седмично и на дневно ниво. Нещо, което сутринта го разглеждахме. И вчера сутринта, когато го разглеждахме пазара, какво говорихме? Наблюдайте Франкфурт и Лондон, дали няма да не започнат, ще започнат да вдигат най-вероятно цената нагоре. И после деня ще е в акумулация. Да, Нью Йорк отвори, бутна цената надолу и виждате ли къде дойде акумулацията. И когато на един час, примерно, дори само да го очакваме това нещо, може да си върнете записа и да го чуете. Аз ви казах, ако търгувате, гледайте малките графики и събирайте по малки профити. Защо? Когато очакваме на един час манипулация, много по-трудно ще се образува. Примерно, вижте сега, тук имаше уникална сделка и изпуснах я тази сделка, защото говорихме с Тони по телефона и викам, гледай, викам всякакъв хубав модел ще стане за покупки. Заговорих с нея по телефона и изпуснах хода, цената беше дала идеален вход. Виждате ли къде не е вътрешната ликвидност? Виждате ли къде не е интермедията с нощ, къде не беше направо? Тази нощ през нощта пазара валидира тази интермедия. Какво имаме тук? Fair Value Gap. Виждате ли тук какво бях отбелязал? Това още вчера ги отбелязах тези нива на ликвидност. Пая се където ни е подлагал. Дай да видим сега на по-малката графика. На 5 минути тук сутринта имало вход, не знам Митака дали го е фанал, той става по-рано. Тук примерно в тези зони е имало входове в сделка. После вижте тази зона тук. Тази сделка не можах да я пусна. Улисах се. Реално наблюдавах тук, когато се образуваше SMT-то и викам на Тони, викам, гледай какъв модел се образува и излезнах навън, за да не ме чуе малкото, че говоря по телефона. Но реално вижте 15-минутната графика, вижте къде ми е low resistance liquidity. Long term change нямаме, но какво имаме тук? Интермедия. Интермедията, входа в сделката и мисля, че това движение е фанал. Виждате ли как се прави в големия модел, малкия модел, но тук на един час цената показва, че ще ходи да гони горната ликвидност. Затова бъдете дисциплинирани. Колкото по-бързо се научите на дисциплина, толкова по-бързо ще се научите и на по-дълготрайни резултати. Сега това, което си мисля, че ще гони пазара, какво е? Това ниво тук. 4-часовата ликвидност. Като погледнем на 4-часовата графика, чакайте малко, че дневния гап взех да го пренебрегвам. Чакайте сега да направим хубав анализ. Дневното ниво. Да не прибързвам с решенията, че веднага ще го гони това ниво. След 4 минути тази свеж ще затвори с тяло най-вероятно. Ето го и дневното ниво. Така че ако затвори с тяло след 4 минути, аз тази зона ще я наблюдавам как ще реагира на нея. Ако преди да вземе тази зона цената започне да пропада, аз ще гледам и този 4-часов гап. Все пак сме на седмично ниво, не го забравяйте. А седмичната графика, като я погледнем, все още сме нагоре. И това, което си мисля, че малко в по-дългосрочен план ще се случи е секунда. Остава Пише 6600 за това. Пет и 600, не 6 кило. О, 6 и 600 пише. викаме, какво стана? Да. Викаме, защото съм се фокусирал върху 600. Ще го вземе това ниво, и аз така съм.
Това, което си мисля, че това ниво ще бъде гонено на $5600. Коя е първата зона, която тика цената надолу? Ето тук. Тук пазара ще се покаже ясно дали ще го направи този модел, който е за покупки или не. На 4 часа виждаме се пазара подгони ликвидност. Така че за мен е много важно да видя дали ще започне да продължава да влиза навътре в дневния ордер блок и дали ще почне да гони това 4-часово ниво. За мен това е много важно. Ако с отварянето на Франкфурт и Ню Йорк цената не вземе тази ликвидност и започне да пропада надолу, аз ще гледам за реакция от това ниво и за нови покупки нагоре. Ако го вземе, ще наблюдавам на по-малката графика. Дали от това ниво все пак е дневно ниво и 4 часова най-висока точка, дали ще ми смени тук структурата на по-малката графика и пак ще търся това ниво за доставка. Дайте сега оттам насетне какво почвам да правя. Почвам да гледам преди това ниво на доставка дали имам high resistance liquidity на едночасовата графика. Нямам. Все още нямам high resistance liquidity. А тук имам swing point. Тогава вече не ме интересува. Но започне ли да пропада преди това ниво, преди да вземе това ниво, нека да го направя 4 часовото. Започне ли с отварянето на Лондон да пропада преди това ниво, то за мен това ниво тук ще стане още по-силно, защото отгоре ще имам ликвидност. Разбира се, трябва да внимаваме, трябва да наблюдаваме. На дневно ниво сме. Трябва да гледаме цената, ако ни направи отново change, да се съобразяваме с това нещо и да гледаме цената как реагира. Защото виждате вчера, примерно, Ню Йорк взе да бута цената надолу и когато в 5 часа приключи Франкфурт, в 6 часа приключи Лондон, виждате Ню Йорк реално какво направи. Минава в акумулация и през нощта азиатската сесия започна да тига цената на златото. Но откъде се случи този рейндж? Откъде се случи това цялото движение? От седмичното и от дневното ниво. А примерно, когато търсих аз продажи в тези пазара ме изкара, аз какво търсих? Търсих тези двете нива. Пазара ме изкара, след това беше дал хубав ход, мисля, че Иво или някой друг беше влезнал, да беше продавал. Защо не съм търсил повече входове? Дисциплина, защото аз моето днес от пазара съм си го взимал. Утре е нов ден, утре ще седна с нова нагласа. Ще погледна какво прави пазара и оттам насетне ще предприема и моите решения. Много е важно, повярвайте ми, не ги пренебрегвайте тези правила. Колкото повече стоите на пазара, колкото повече се опитвате да гадаете движението тук, толкова повече объркване ще имате. Виждате, когато видите примерно на един час, примерно пазара на къде ще ходи, както примерно тази сутрин пазара показва, че ще се вдига. И имаме ордер блока, и имаме fair value gap. Виждате на по-малката графика колко по-ясно си дава критериите пазара. Когато на голямата графика пазара акумулира, на по-малката графика не може да прецените циклите на пазара. Може да гледате ликвидностите. Може да гледате ликвидностите, да търсите коя ликвидност е засилил пазара. Но защо да очакваме тук, че тук може да има акумулация? Защото виждаме преди това вдигането. И да, тук реално, ако гледаме само 4 часа и не се съобразяваме с голямата картина, тук може да разглеждаме като един модел от вътрешна към външна ликвидност, който се е развалил. Но откъде е тръгнала цената? И от седмично, и от дневно ниво. Разбирате ли? Тук имаме и седмичен fair value gap и седмичен order block. А това тук ми е и дневен swing point. Тоест ние трябва да се съобразяваме. Виждате, цената се доставя до 4-часовата зона и започва да пропада. Виждате ли двете зони? С първата не се съобразява, достига втората, третата изобщо не я достига. И от тук почва новото импулсно движение нагоре. И сега ние какво трябва да наблюдаваме? Дали от това дневно ниво цената ще се съобрази с него и ще обърне на седмична графика. Но в момента на седмична графика на нас какво ни е приоритет? Покупките. На седмична графика ние все още сме за нагоре. Виждате ли? Реагира на ордер блока. Вижте каква е реакцията реално вчера от това ордер. Може и да не се изпълни. Няма нищо 100% сигурно. Но това е нивото, на което ние ще наблюдаваме дали ще се прецака пазара, дали ще се прецака идеята ни за покупки. И затова ние в това ниво, тук отново къде сме? Отново сме на дневно ниво. Сега са близо нивата едно от друго. И тук какво мога да видим цял ден? Мога да видим отново една акумулация, да видим манипулация с дистрибуция с change. И тук какво ще почнем да търсим?
Ще почнем да търсим да се образува и интермедия и тогава ще ни покаже ясно пазара, че няма да се съобразява с това седмично ниво и ние ще почнем да гоним този лонг търм. Но до тогава ние трябва да бъдем внимателни. Защото тук, ако пазара не се съобрази с това ниво, да речем, че го направи така, направи два шорта, върнем се, съберем ликвидността и затвори нагоре, ние какво ще гледаме? Ще гледаме явно пазара няма да се съобразява с това дневно ниво и тогава ще почна да гледам къде е следващата ми спирка на дневна графика. Много пъти какво прави пазара? Продължава нагоре, изобщо не се съобразява с нивото и почва да катери. И пак прецаква модела, но в този случай в такива моменти какво се получава? Това тук вече имам ново дневно ниво. Почва да катери до дневното ниво, взима го и оттам пропада и ми създава fair value gap. Това също е ясен показател, че пазара на дневна графика обръща. Но дори на дневна графика, след това падане, пазара не е обърнал. Пазара не е обърнал, дори тук нямаме ордер блок. Ако имаме ордер блок, този ордер блок трябва да бъде ето тук на дневна графика. Разбирате ли? Че си изтрих. Разбирате ли? Имаме падане четвъртък, петък и понеделник цената пада. Изсипва се. И сега какво се случва? Масово хората ще почнат да продават. Почне ли масово хората да продават? Нали по принцип се говори. Продавачите и купувачите ще тикат цената. Като продават масово хората, не ме какво ще пада златото ли? Аз си гледам вече 5600 да ви кажа честно. Аз си Искаш гледам да кажеш, че 5600. на дневна не е валидирал CISD-то, нали? Да. Къде ни е Да, CISD-то да. на дневна? Виждате ли го? Да, точно, да. Приоритета на седмична на къде ни е нагоре. М. Това, че го виждам по този начин не означава, че аз сега веднага от тук ще почна да се нахаквам в агресивните покупки и да слагам стоповете под шортовете. Никакъв шанс. Вие знаете, като търгувам на малката графика, колко потвърждения търсим. Но когато нямам потвържденията, не влизам в сделка. И много отдавна спрях да се мъча да развивам други стратегии и да такова. Да, по принцип хубаво е човек да се усъвършенства и да учи нови неща. Но аз съм на този принцип, това го осъзнах през годините. По едно време гледах над 15 стратегии. Гледах и волум профили, гледах и пълзящи средни, какво ли не съм гледал. Гледах и фок и вах и вал на волум профилите. Истината, че аз намерих нещо, което да правя само него и да изкарвам пари. Разберете, трейдинга не е екшен. Трейдинга е скучна и монотонна професия. Трейдинга, за да бъдеш успешен трейдер, трябва да бъде изключително скучно и монотонно. И всеки ден да правиш едно и също нещо. И вие виждате, че това, което примерно аз ви уча, това нещо всеки ден се случва. Разбира се, не казвам, че това е единственият начин да правиш пари от пазарите. Сигурен съм, че има поне още 1000 начина да изкараш пари от тия пазари. Но това знам, това разбирам, това прилагам, това ви показвам и на вас. Даже длъжни сте през годините да опитате да тествате, да минете през много неща. И да си намерите вашето. Но това е нещо, което аз правя. И колкото по-монотонно и скучно го правя, толкова по-добри ми стават резултатите. И пак идва до това личната дисциплина. Но това, че очаквам, примерно, че ще видим 5-600, не означава, че веднага ще почна да се нахаквам в покупките и да правя големите стопове. Що? Защото мен ме интересува не да съм прав и да видя 5-600, мен ме интересува да имам хубави критерии в сделка, да си влезна, примерно, с 200-250 долара в сделката или с 100, няма значение парите, но да си сметна там 1% от капитала, да си влезна в сделката и да направя поне 1,5-1,6% ръст. Като го направя това нещо два пъти, аз горе-долу ще имам малко над 3% ръст на капитала за деня. И ако го правя 5 поредни дни, да кажем, примерно 2 от тях ще са ми минусови, аз пак ще бъда над 9% ръст на капитала. Макар че виждате, когато има малко сделки, но качествени сделки, виждате колко седмици има и без стопове. И не говоря за мен, говоря за хора, които са в групата. Но дисциплина и наистина да имаме критериите да влезем в сделка, а не просто защото очакваме нещо. Егото просто тук на пазарите ние трябва да го смачкаме.
Трябва да го смачкаме. Ако искаме да бъдем успешни на финансовите пазари, ние трябва да забравим нашето его. Чай да видим сега. Деян го беше разчертал еврото за един модел за покупки. Разгледаме малко суинга. А ти на 5 минути си го гледал. Да, с Сега. еврото на 5 минути. Да. Сега ще го разгледаме така. Сега на седмична графика реално, ще пуснем малко седмичната. Да, взимахме месечното ниво. Виждаме, че има реакция. И имаше вчера падане добре. Това, което погледнах първо на дневната графика, къде ми е затворил баяс прямо вчерашния ден. Тук има ликвидност. Разбира се, в тази зона на по-малките графики трябва да наблюдаваме за вдигане. И имаме реално вижте го сега тук тази цялата зона. Тук има волюмин баланс, тук това е гап. А волюмин баланс един път вече е докоснат. И се си мисля, че тук мога да видим още едно по-дълбоко падане заради и то PS. Тук ще наблюдаваме. На 4 часа, като погледнем, тук вече на 4 часа почва да генерира пазара изключително много ликвидност, наистина. Генерира хубава ликвидност. Тръгна ли нагоре, си мисля, ако сега, примерно, тръгне веднага нагоре пазара и влезе в тази ликвидност тук, в този fair value gap, аз да ви кажа честно, бих наблюдавал този гап да реагира още един път надолу и да подготвим дневния байас или поне това ниво тук. Според мен, Кире, извинявай, че те прекъсвам, аз лично мисля, че ще отида до дневния гап и оттам ще се сипе. Ще си изпълни модела догоре и оттам вече ще В почне смисъл, ще иде модел до дневния гап, за кой говориш? За то, който е нагоре ли? Да. Може, напълно възможно е. Напълно възможно, това е теория. Но това, което Да, има да, в момента тук ще е видим все какво още, ще. че баяса ми пропада. Така, на един час обаче имам ли чендж? Имам ченджа. Тоест аз съм длъжен да го наблюдавам този чендж. Защо не бих го изтъргувал в момента този чендж? Заради този байас тук. Така че аз какво бих наблюдавал? Интермедия имаме ли тук? Не още. Не още. Тоест аз какво бих наблюдавал? Ако то байас ще се прецаква, аз какво искам да видя? Допълнително потвърждение. Тоест, примерно да пропадне цената тук и да ми валидира нов ордер блок на едночасовата графика. Тоест, какво да ми направи? Потенциалният интермедиат с ордер блок. Затова, примерно, сега ченджа не би го изтъргувал. Влезнава е цената в ченджа. Тук отдолу ме е оставила ликвидност на 4 часа и вижте, взима 4 часовата висока свеж, взима суинга на 1 час. И тук отново за мен има ликвидност. За мен пазара тук генерира ликвидност в момента. И предпочитам да не рискувам да влезна в това движение по този начин. Предпочитам да търся повече потвърждения. Реално за цялата седмица от всичките валути и инструменти, които има, 4 сделки да си намерите за цялата седмица, но със своите критерии, независимо на коя графика са, това нещо в дългосрочен план мога да ви изстреля страшно много напред. 4 сделки, 3 сделки. За цялата седмица говорим. Затова научете с времето да ги подбирате сделките. Нали помните да ви разправях за сергията с доматите? Изкапаните домати. А назад има още 100 сергии, в които няма как поне от тия 100 сергии, поне в 30 от тях да не продават хубави качествени стоки. Така че наблюдавайте го. Да, тук смятам, че ще се образува един много хубав модел. Това, което си мисля, че тук ще се образува един хубав модел. Но това, какво си мисля и какво ще се случи, това са две различни неща. Тук вече имаме дневен fair value gap. Деяне, твоята лойка, между другото, наистина много хубава. Защото сега реално, примерно за мен идеалният сценарий къв ще бъде? Преди да докосне и този гап, цената да пропадне надолу и тук да събере ликвидност. Цената тук да пропадне и да събере ликвидност. Но аз ще търся интермедиат с ордер блок. И тогава вече този байс ще знам, че ме е подлъгал и ми е оставил ликвидност. И вече в този ордер блок горе, ако да речем се случи това нещо, валидира ордер блок, започне в този ордер блок нагоре, аз ще гледам
Опа. За образуването на един модел. И сега ще ви кажа каква ми е логиката в това нещо. Ще започна да наблюдавам за образуването на един модел в противоположната посока. Но защо би го гледал тогава в противоположната посока модел, макар че всичко ни говори в момента за нагоре? Защото ние, вижте, взимали сме един път месечно ниво, цената пропада още един път, взима и това месечно ниво и затваря с опашка. Тогава аз на дневна графика ще започна да гледам тази структура да почне да обръща. И този модел, какви ми стават вариантите тук? Ако се образува този модел. Аз все още ще държа на това Fibonacci премиума и дискаунт. Защото ще искам да видя тук на дневна графика, на 4-часова графика в дискаунта, дали ще имаме едно обръщане. Но ако това нещо не се получи и цената продължи така, и тук започна да ми остава зони, аз ще почна да си гледам малко по малко това ниво тук. И ще почна да гледам от това месечно ниво, къде ми е следващото месечно ниво, което е отдолу. Но аз трябва да видя потвърждение. Аз трябва да видя потвърждение, когато влизам в сделките. Така че този гап ще го наблюдавам. И наистина, цената от тук възможно ли е да си тръгне нагоре да си подгони това ниво? Да, напълно възможно е и това ще бъде идеален сценарий. Но тогава в този гап аз ще гледам наистина за образуването на един модел и това ще го разглеждам като ако това да речем е импулса, аз ще разгледам за вътрешна, за поне две корекции. Т.е. това да ми бъде първата вълна на корекцията, втората вълна на корекция. И тук отново ми става импулс, корекция, нов импулс. И на то баяс вече, и на това ниво. Тук ще наблюдавам дали пазарът няма да обърне нагоре и да продължи си прави. Т.е. да направи корекция от две вълни. Да. Така че, Чакаме. примерно, тук какво бих наблюдал? Дали пазара ще ми направи интермедия? Да видим паунда. Сега ще ги прегледаме само набързо на големите графики, защото иначе като почна да ги разглеждам много и след това като слезна на една минута на злато, ви каза, се чувствам малко по-изтощен. Ето го паунда, сега са засилил към това дневно ниво. Имаме ликвидност тук и горе дневното ниво. Я да видим австралиец как е реагирал след новините. Тази сутрин. Вчера, между другото, тук австралиеца могло да се включи в движението. Не съм ме видял, но ако го дебех, щех да го дебна да влезне вътре в гап. И щех да го изпусна това движение. Но и като цяло не го гледах. Иначе вижда ли как се доставя от вътрешна към външна ликвидност, но тук просто валидира чейнджа и започва направо изсипването. Долар швейцарец бях отбелязал. Взимал ми е седмичното ниво. Долар канадец, вижте, откъде е тръгнала цената, месечно ниво. Сега какво първото нещо, което си отбележа? 100 fair value gap не се съобразява. Тук е ми върша, тук отдолу има fair value gap. Баяса ми показва нагоре. Нали? Баяса ни показва ясно нагоре. Какъв е идеалният сценарий? Да пропадне за ден-два цената е тук в това ниво. И от тук аз ще почна да си търся един много хубав модел за нагоре на един час. И тук вече по-агресивно ще търгувам и чейнджа и интермедията. Защо? Защото тук пазара ще ми е остава ликвидност. Тук също ми е остава ликвидност. И ако погледнем да видим седмичната графика, това ще покаже, че пазара къде ще ходи на седмично ниво. До това тук, нали? Просто е така, разглеждайте ги на по-големите графики. Ако търгувате, разбира се, на тях. И си подбирайте, когато влезне цената наистина в хубава зона, тогава почнете да го наблюдавате на по-малката графика. Долар швейцарец. Долар швейцарец. Гледахме паунд канадец. Паунд канадец какво направи? Ордер блока, който бяхме разчертали вчера, я да видим на един час. Ето тук е интермедията, ордер блока, къде искаме да видим цената да бъде доставена? До дневното ниво. Тоест сега тук какво бих наблюдавал? Виждам, че имам една реакция. Сега ако започне да пропада, аз ще гледам тук дискаунт зоните. Ще гледам дискаунт зоните, тук ще търся вход. Но къде искаме да видим цената реално да бъде доставена? До дневното ниво.
Да видим златото. Сега с отварянето на сесията. Тук в момента златото ни е оставило много ликвидност. И тази сделка, реално, ако сутринта я бех фанал, ще ми почне много по-хубаво деня, защото реално ние какво ще гледаме. Тук вижте сега от едночасовата графика. Опа. От едночасовата графика модела на 5 минути, какво съм си търсил? На 15 от модел на 1 час, къде ни свършва модела? Ето го. А тук това, което беше отбелязано, какво е? Двата байеса, където са ни подлъгали. И тук на малката графика наистина тази сделка ще е да уникална, защото какво ще правим? Ще търсим това ниво, дори тук след тази свеж да затворим цялата сделка. Това е 3 към 1. С 1% това сте 3,5% ръст на акаунта. Какво му трябва на човек? Една-две скромни сделки из деня, да изкара пари и да приключва. Така, 9:18. Утре, ако нещо, ще започна малко по-рано да правя анализ, защото знаете, вече е да спра записа.